Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм White Freak и днес ще ви покажа този сервер. IP-то на сервер ще бъде в описанието. И така. Това е спаунът. Тук са шоповете. Ето Armor Shop и Item Shop. Така. Добре, и да отидем на Warp Enchant. И ето тук се енчантва до 300 лева, ако искате. Даже ще ви покажа. Ето, готово. Така, добре. Да отидем до Warp Event. Ето. Мисля, че след малко тук ще бъде евента. Всъщност, не, той е свършил. Така, ето тук са честовете. Тук мисля, че имаше дропъри. Да, ето ги. Така. Добре, има ендър честове. И тук има кошче. Ето, вижте. Оп. Така. Да отидем сега до Warp Food. Сбъркано е, но ще го правим. Ето, той е в ъгъла на спауна. В момента се прави евент на спауна. Добре, да отидем до Warp Jump. Ето го. Тук джампите. Така. И тук има един чест. И който дойде, стигне, нали, стигне първи тук, даваме нещата от честа. Добре, да отидем до Warp PvP. Клетка. Ето. Тук като влезете не може да излезете. Тук е за един срещу един. Нещо като мини клетка. Тук като влезете буталата се вдигат и не можете да излезете. И тук трябва малко бързо да скачате, за да излезнете. И добре, нека да отидем към Warp Shop. Оп, извинете, аз шопа ви го показах. И добре, да отидем до Warp Survival. Така, ето, Warp Survival. О, той е близо до джампа. Ето имам безплатно дърво и безплатни ябълки. Но понякога ще има евенти и можете да спечелите ранка Терминатор, Гладиатор, Килер и Килер. И вместо да имате само кит юзър, вие ще имате и Терминатор, Гладиатор или Килер. Зависи кой ранг сте спечелили. Така, добре. На спауна има репа да си оправите примерно бронята или нещо, което ви е в ръката. Така, тук има кошче. Тук мислехме да бъдем XP ферма, но май няма да бъде. О, да, и забравих. Тук са безплатните айтеми. Ще слагаме още. Има и наковални. Ето тук после всички ще излязат ще ги телепортираме тук на PvP и ще почнем да трошим честовете. И така, това беше от мен и чао!